Здраве желая. Мога официално да обявя, че днеска вече сме на 1 милион евро. 1 милион. Днеска сме вече на 1 милион евро. Днеска имаме много успешни операции в няколко града на страната, така че продължаваме без отпускане и последните 4 дена до изборите няма да има никакво отпускане от състава. Това мога да докладвам към този момент. Вие не само старите картели, вие и новите картели ще разбиете. Всички. Всички. Всички картели, всички, които купуват гласове, са под наш прицел. И няма да ги оставим. А и след изборите, защото имаме информация, че част от нещата ще се случват и след изборите. 1714 към 418 за изборите 24 година. Това са 310% повече. Само сигналите. Значи хората наистина започват да ни вярват. Обществото ни възлага надежди и ние трябва да ги оправдаем. Ние трябва да ги оправдаем тия надежди.